Взимам тук думата по това извънредно предложение, което вчера дойде от колегите от ГЕРБ, за да така смело да изкажа една благодарност към тях, тъй като това е нещо разумно и така се радвам, че са сетили, но се радвам и за нещо друго. Радвам се, че тези теми, за които нашата група е настоявала както в този, така и в предишния мандат, стават актуални за всички политически групи в Общинския съвет. Водим такива разговори, в които ние преди се чувствахме много сами, но е много полезно, когато всички мислим за зелената система, за нещата, които се случват в общинските предприятия и въобще за тези изключително важни въпроси за града ни. Напомням тук, че в предишни мандати в предишни години, сме предлагали към бюджетите, когато са обсъждали, специално се предвидят такива средства, някога са били предвиждани, не са използвани, друг пък въобще са отхвърляни нашите предложения. Така че намирам днескашната идея на господата от ГЕРБ. Виждам, че господин Илиев се е подготвил специално с зелено сако по случая, за съвсем удачна и разбира се ще срещне нашата подкрепа.